Какво трябва да знаем преди да изтеглим ипотечен кредит? Търсим мечтаното жилище, намираме го. Какво трябва да знаем първо? Че банките гледат оценка на кредитоспособност, т.е. какъв е дохода, на който се осигуряваме, имаме ли постоянен трудов договор или повече от 6 месеца осигуровки. Друго, какво е важно за нас? Каква е лихвата? Каква ще бъде месечната вноска? Какъв ще бъде годишен процент на разходите? Какви са допълнителните такси и комисионни? От какво зависи лихвата? От какво зависи лихвата? Как се определя тя? Може ли да бъде променена еднолично от банката? Какви допълнителни разходи ще има по осъществяване на сделката? Какви са таксите? Какви са комисионните? Какъв е годишен процент на разходите? Всеки от тези фактори оказва влияние за избор на банка, както какъв тип сметка ще използвате, желаете ли кредитна карта, желаете ли застраховка живот, допълнителните продукти, които предлагат банките, дали всъщност имате нужда от тях или всъщност те ще увеличат вашите разходи всеки месец. Важно е, когато взимаме оферти от различни банки, да направим сравнителен анализ между тях. Какво включва този анализ? Включва да видим за една и съща сума, един и същ период, каква ще бъде месечната вноска. Оттам колко е главница и колко лихва. Лихва е нашия разход. Лихвата е нашия разход. От какво зависи тази лихва? Може ли да се промени? Ако в началото банката поема част от нашите разноски, обичайното е включват в договора, в който пише, че ако по-рано направим рефинансиране на нашия ипотечен кредит, ще е необходимо да върнем тези пари, които банката ни е направила отстъпка. Така че има значение, внимателно четете договорите, които сключвате с банките. Гледайте годишен процент на разходи, гледайте месечната вноска, гледайте от какво се образува. Имайте на предвид и валутен риск. А валутният риск какво е? Валутният риск е, ако изтеглим ипотечен кредит във валута различна от тази, в която получаваме нашите приходи, нашите доходи. Тоест вие получавате вашите доходи в лева, а решавате да изтеглите ипотечен кредит в швейцарски франкове. Към момента курса е 1,80, определят ви месечна вноска 500 лева, изгодна ви е лихвата, изгодни са условията, всичко е наред, 500 франка на месец. Но след време швейцарския франк спрямо лева се променя, оттам нататък вече един швейцарски франк става 2 лева, вашата вноска отново се е 500 франка, но обърнати по 2 лева стават 1000 лева на месец. Тоест вашите разходи се увеличават, това е валутен риск. Имайте на предвид всяко от тези неща, когато избирате какъв ипотечен кредит да вземете, с коя банка да работите и всъщност дали ще е удобно за вас, дали имате необходимото време, какво може да ви спести един кредитен консултант, като вземе оферти вместо вас, направи сравнителен анализ между тези оферти, съдейства ви с документите, с оценка на жилището, с оценка на кредитна способност, пазарна оценка на жилището, за да знаете какъв процент финансиране може да вземете от банка, какъв е максималният период, за който може да го вземете, какъв е минималният, какви ще бъдат таксите, има ли такса за предсрочно погасяване, също е важно и е от огромно значение. Всяко едно от тези неща може да оставите коментари, може да пишете отдолу и да ви съдейства.